Въвеждането на еврото е възможност за ускорено развитие на българската икономика. Бизнесът ще може по-лесно и с по-ниски разходи да търгува в рамките на еврозоната и на всички международни пазари. Информационна кампания на Министерството на финансите и Българската народна банка. Входни врати Хьорман. Стилен дизайн, отлична топлоизолация, висока сигурност. С входните врати от Хьорман вие вземате правилното решение. Входни врати Хьорман. Сигурност за цял живот. Египет. Там, откъдето цивилизацията започна. Кайро, Гиза, Александрия, Луксор, Асуан, Абу Симбел Хургада и Червено море. Това е Египет. Истински рай за екскурзии и почивки. Резервирайте своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Бохемия. Въвеждането на еврото е възможност за ускорено развитие на българската икономика. Бизнесът може по-лесно и с по-ниски разходи да търгува в рамките на еврозоната и на всички международни пазари. Опитът в други държави членки показва, че отражението върху цените е незначително в рамките на 0,1-0,3%. Месеци преди и година след приемането на еврото, търговците ще показват цените в лева и евро. Ще има строг контрол и санкции. При нередности гражданите ще подават сигнали бързо и лесно до контролните органи. Информационна кампания на Министерството на финансите и Българската народна банка. Вокална група Радио Деца с диригент Илина Тодорова ще отпразнуват 90-та годишнина на Българското национално радио с песните на Петър Ступел. Концертът ще се състои на 29 април от 19 часа в първо студио на БНР. Ще прозвучат едни от най-емблематичните детски песни на композитора, а специален гост на събитието е пианистът Марио Ангелов. Билети в касите на рекламно-информационния център на БНР и в мрежата на Ивентим. Я смени радиото. Какво е това? Как това е Изотопия? Автономията за слушане по Хоризонт. И кога мога да го слушам? Всеки четвъртък от 10 вечерта до полунощ на живо. Има си подкаст, Binar.bg, Spotify и другите платформи. Ако харесвате класиката, кросовъра и филмовата музика, не пропускайте предаването Класика.com по Хоризонт. Всеки четвъртък след новините в 15 часа с мен Ирена Гаделева. Българско национално радио. Точно 12. Започва обзорът на водещите новини. Това е обедният осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Най-напред акцентите. Промени в закона за пътищата бяха приети на първо четене от